Леле, рибата на рибите, брат. Какво ще стане, ако не дай си Боже, прелее язовира? И надолу селата ще стигне чак до Румъния. Здравейте, твичери! В момента се намираме под най-опасната язовирна стена в България. Малко по-късно ще ви разкажа какво може да се случи и как. Ако този язовир стената кръмне, която не е направена поначало като хората, може да залее абсолютно всичко надолу, чак до Румъния. Останете, за да разберете, а преди това, докато се светне и ви обясне за какво става въпрос, ще половим малко риба. Йо, тая е хубава. 40. Открихме! А, ама вие сега откривате ли? Да. И директно на хляб, на примамки пробахте ли? Не, не. Какъв хляб сте взели? Е, от кой? От Симида, от къпото. Симида? Да. Можеш ли да кепчосиш? Ама тя се усети вече. Подминах ли те? Колега, втори номер. Да. Ти си. Ао, ти си. Дано не те види, че ако те види, ще ме върне в изходно положение. Айде, замина, брат. Сега ще ме кара да тича. Е, това привръчиваш хвощ? Е, там. Ако можеш, мини зад нея, защото да дели мина, пан трябва да скачам. Зад нея, да не те усети. А, така, топни кепа отзад. Ти си. Браво. Излагахме я и тая. Да, тая. Това е Джо. Та е много хубава. Тайна примамка. Ето я страхотна рибка. А, ти си взел от тия моите инвикти 1.7. Не, това е 3.15. Браво, е. С инвикчето 3.15 и усещаш лаврата. Да. И ще я фурга на поне 20 метра дистанция. Стига, бе. Да. Браво. Ева, бе. Борис! Напълвай колко можеш. Чупи. Гледай това къв цвят е. Но е това сега ударило на гамарочето малко. Ти ако видиш, какво представлява примамката, братле. Хвана ли нещо? Да, бе, сега хванах една. Браво. Та е хубава. Я фани за малко да усетиш. Да усетиш силата. Ако даде навътре една пън къса. Трябва да я поумориш малко. Вървиш по нея. Готов.
опция. Ако някоя по-истинска риба три пъти колко та, ще те разходи душел. Ти я да видя на какво ловиш? На тая ли ги фана вчера? Да. Стига, бе, аз на същата, я да видя как си я монтирал. Аз на същата вчера фанах една най-голямата си американка, фанах точно на тая, 45-ти. А какво викаш, войците ги мят? Да. Пробай да си сложиш по-малко карабинка. Да, аз глеша. Стига, бе, човек. Къде мяташ, а даже догоре ли ти е вълкното, не? И викаш и оттам ги тупаш. Да, вълна е фанах и там някъде. Ело, да, да, аз те видях. Аз с 1.7 знам, че той мята 1.7, ама не знаеш, че и 3.15-ката ги стреля така. Ти какво викаш? Убиваш ги с кастинг? Да. Това с колко грама глава? С 1.2 грама. С 1.2 майларот? Да. Ти го пращаш на второто под моста, ева. Или е тия, по-дребните. Некакви е такива те трябва. Виж тая колко е по-грамадна, това колко по-леко седи. Като имаш предвид, че единицата и тази е голяма, принцип. Ето, заповядай. Време е сигнал. Моля. Айде, успех, ще се видим. Не, не, не ходи ти към нея. Или тя викаше големата. А? Браво, бе. От първия път се научи. Ама усети кога да я засечеш. Много по-голема от уния, дето увих. А? Тръгнеш и тичаш към нея. Да, виждам я, виждам. Дърпай я насам. Ще можеш, изкара. Ти си я изкарал вече от тече. Е, така ми скъса това. Басике. Мисъл за тенкарата си е макс. Напания, напания. Браво. Ево. А? Е, ставаме снима. Да, дай петак. Та си е изцяло твоя от началото до края. По-голема от предишната, нали? Не, даже не мога да я видя легнала. Ти не дея не пъш, защото мога се окая някой звер, брат. О, хубава е, хубава, брат. Хубава, беше хубава. Е така, като вчеря, като вчера. Е такъв туст американец. Е такъв беше. Пинисятък, да. Само сега аз го видях, като се откачи чак. Починава ги ковеш една след една. Миро вече хваща шеста риба. Една му скъса, а за първи път лови стенкара. Дай я насам, дай ми я насам. Дабъл, Миро, дабъл! Дабъл! А? Е, хубава е! Хубав балканец! Хубав балканец, царе! Очите, идва, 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 идва! Браво! Хит, хит! Само че са царе, очето! Имам пауър! Много хубава балканка! Красива! А, да, да, хубава. Да, тя е за кеп. Не е от тия, де търси, ама е хубава, да. Чай, сега ще я мерим към 40. Е, това е, това е 40-ка трябва да е. Да, точно, видиш? Точно 40 см. В крайен случай фърляш въдицата. Да бе, не се ебавам, пусни въдицата в крайен случай, по-ще я фана. Видех я, голема е. О, батко, голема е. Какъв кеп, ти си много далече от кеп. Това е също като моята капецятка. Да, далече си от кеп. Трябва да минеш още поне 15 пъти през вира и тогава мога да, да ти е кеп чос. Дръж само опънато, дръж и такова, остая малко тука. Удар. Това го заснехме на камерата. Малко американче. О! Ей, толкъв акробат. Страхотен акробат. Страхотна. Това беше уникално просто. Уникална балканка. Много красива. То не разбра как стигна тук. Е, сега е лесен, защото тук няма течение, разбираш. Сега ще го подгониш малко лево, десно, ама сега е лесен за кепчосване, брат. Не е малък, ама сега тук няма къде да се бори.
Само да не ти мине през краката, трябва да се пази. Чакай, чакай, стой. Зад него, стой, не мърдай, аз ти го прикарам. Разбираш, топни кепа долу, топваш кепа и не мърдаш, не го гониш. Ако усетиш, че можеш, тогава. Иначе стоиш и чакаш. Удобния момент. А така, виж. Та е хубава, братле. Дано не се откачи. Та е много хубава. Леле, рибата на рибите, брат. Як машкар. А, сием. Сием, много хубав варил. Балканец. Кое да пуснеш? Не. Дръж си я, дабъл сме. Аз вече вада втора риба, Миро мъчи нещо на тенкарата. Аз на ареала закачих мощен балканец. Аз си го справя, адка. Як скок, брате. Заснехте. Оу, много е красив, брато. Много е красив. Сега се чуя, моята ли е кепчосъм, намира ли красавец. Ето вече мога да има 45 см. Миро, аз бървам по твоите крачки. О, тайгър. Давай, това е истинска риба, брато. Внимавай, е сега ще ти направи право. Тръгни напред, напред тръгни. Къде съм аз? А така, води го при батко му. Американчето на тенкарката. 35. Обаче беше закачена за перката, хора, и даде много ряз на Миро с тенкарата, но въпреки това успя да извади. Дай сега да видим балканеца. Наложи се да ги кефваме едновременно рибите. Оооо, 50-так точно. 50-так. Тая направо видях как взе много хубава риба. Закачихме огромна буца. Какво става ли? Е, тая няма как и да. Нищо. Давай така, пускай го и гази овирано. Е, това ще е интересно, братле, с тая въдица. Рибата е много добра, дано не се откачи. Че е качната леко за муцинов. В момента се чувствам както с тенкарата. Виждаш ли я вече? Да. Рън, мадафака, рън. Патенце, това е много голема американка. Много голема американка. А? Няма да падна. На 60. Топи яко. Пак тупаница, ама тая малко ми е над лимита на въдичката, едно 4. Да. Те мани не знам дали е плюс, ама със сигурност е 50 и то американка. Аз балканките ги вада лесно, ама. Миро, това е най-хубата риба до момента. Тук вече не имаме право на грешка. Не ни трябва да я виждаме, трябва да я кепнем. Виде ли я се? Сега ще долу към тебе. Не, видете. Не те харесва. Е, къде да я виждам? Тя е на другия край на вира. Ето я. Виде ли я? Зад нея ми ни вече се умори. Жесток американец. Уоу, браво бе. И снима как голено. Уф, добре бе, брат. Шляк. Е, това беше рибата на риби. Е, такава ти удари на тебе, брато. Такова ли беше? Да, е такова. Само че по-ярък. 50, колкото то е, обаче
по-такъв. По-широк път, брат. Да, да, да. Над 150, не? Тази голяма талпа е време да я пуснем на свобода. Уникална риба. Трябва хубаво да се съживи и го пуска. Миро закачи хубава риба и се пооплетохме и тоя път ще я извадиме. Хубава. И вира е дълбок. Дай насам или викаш тя те води. Май беше балканче. Оу! Е, ама и аз се чувствам такова. И аз я усещам на моята като... Майко, гледай колко риби виден. Гледай колко риби има от тук на... Не втичало тога, брат. Е, ти е браво, Миро. Имаш хубава балканка. Браво. Това е опасната стена зад мен, за която ви говорех. Това е най-опасният язовир в България и нищо не се прави по въпроса. Говори се, че още от самото му създаване 200 метра са недовършени и опасни са били още тогава, когато е правен 80 и някоя година. И всеки един момент може да стане голям фал и това нещо да се излее, а ако това нещо се случи, може да стигне ударната вълна, Монтана изчезва и надолу селата ще стигне чак до Румъния. Това е втория по големина язовир в България след язовир Искър. Сега ще чуете какво казват експертите и как хората се справят с проблемните области на тази стена, как успяват въобще да задържат тя да не се пропука и да залее всичко. Какво ще стане, ако не дай си Боже прелее язовира без да е изградена корекцията? Ако това залее града? Значи язовира не би трябвало никога да прелее, ако той бъде контролиран и контролирано изпускан, така както са изискванията на нормативната уредба. Избил сондаж на инжекционната завеса, който след затапването създава налягане над 4 атмосфери. Недовършена инжекционна завеса в двете посоки, огромни дупки по мокрия откос, свлачища на двата бряга, през които се просмуква вода, включително под язовирната стена, недовършена корекция, повредени участъци по отводящия канал. Някои са известни още от самото му построяване през 86-та година. Това се знае от всички управляващи в Монтана. Язовир Огоста е единствен язовир, който все още не е преливал. Друг проблем с нашите язовири, има много такива язовири, които са като този от Монтана, но най-големия проблем, поне за нас риболовците, стана много модерно напоследък да се лови пастърва, да се гази в реки, да се гази под вецове, под такива язовирни стени, а те нямат сигнализация. Миналата година във Въча един човек загуби живота си, Бог да го прости, точно поради това, че няма сигнализация. Пускат водата яко, оттам всички, които са в реката, отиват надолу. Тук на язовир Огоста изпускането става постепенно. Можеш да се усетиш, имаш време да се усетиш и да се оттеглиш, но на Въча, на Кричим, моля ви, не газете много навътре или изобщо не газете, защото наистина е много опасно. Там приливната вълна идва изведнъж и директно ви отнася, ако не сте на правилното място и не знаете как да излезете и нямате жилетка. А повечето нямат жилетки. Така че това е проблем, на който трябва да се обърне внимание, трябва да се протестира против това нещо. Сдружението Олимпик предложи те да закупат сигнализатора, но трябва да имало някакви документащини, бомбащини, които не позволявали това да стане. Една сирена, просто да се знае, като се свирне сирената, всички излизат от водата. И тогава се пуска водата. Това е другия голям проблем на язовирите. Надявам се да има гласност. Поделяйте това видео, за да стигне това до повече хора. Дето се вика да спасим един човешки живот си е нещо. И ако сложат сигнализатори на всички язовири, както в другите европейски държави, ще съм много щастлив. Ей, това нещо не мога да е на тия моите тигри, бе. Я глей, това е мега скъпарско воблерче. Някой е ловил на лоукър, брат. Ела да видиш. Глей какво си намерих. Немо. Много як воблер си намерих, хора.
Той е ръчно изработен. Нека този, който го е изгубил, да пише. Малко хора мятат на лоукари за пастърва. Късмет, че днеска ни върви. Разцепихме рибите, някой отзор си е счупил тройката, но лоукърчето е избягало и е дошло тук. Приватизирам. Ако някой си го познае, да пише в коментарите къде точно съм го намерил. И зад кое дърво. Получи се много емоционален риболов. Ловихме с три различни въдици. С Nord Stream Areala, който е от 1 до 4 грама. Ловихме с Nord Stream Ultra и с Тенкара. Сега ще ви обясня малко за повече за цялото откриване на пастървите. Когато водата беше ниска, ползвах Areala. Защо го ползвах него? Защото е от 1 до 4 грама. С него можех да изтичам много добре силикони. Усещам ги буквално от 1 грам силикончетата се усещат. Даже послагах и по-малки с по-малко утежнение. 0,3 грама с силикона става около грам-грам и нещо. Мятах ги надалече, усещах ги. И другото, което е, както видяхте, преборих една огромна американка, които са най-дивите риби, които съм хващал въобще. Тегло, здравина, бързина в сравнение с балканките. Може да се извади огромна риба при ниска вода, особено ако няма такива храсти, дървета, както е тук на река Огоста, такива циментени корита, може да се извадите без проблеми с такъв лайт. Обаче големия американец, който го хванах, беше с ултрата, точно във високата вода. Тогава си взех другата въдица, която е 2.10. Усеща примамки от 2 грама, но не е също както с Areala. И акцията е от тя усеща добре от 3, 4, 5, 6, 7, 8 грама. Общо взето, ако акцията на една въдица ви е 2.10, тя най-добре се чувства, най-добре мята с 5 грама или 3, 4, 5, 6 грама в този диабазон някъде по средата. И естествено с тенкарата беше смъртоносно. Лично аз много се изкефих как Миро за първи път хваща тенкара и размаза рибите. Имаше и трофейни, които за съжаление не успяхме да извадим. Аз закачих една голяма риба, той закачи 3-4 големи риби, но всичките бяха аут. Наистина е много трудно, особено ако рибите са американки. Балканки се вадят, но американките са много трудни. Беше ми адски приятен този риболов. Много яко и емоционално откриване, както винаги. Надявам се и на вас да ви е харесало. Ай!